Стига рива, сега ще го питам. Ало, да. Ало, Зеткок. Здравей, здравей. Здрасти, що си изгонил дъщерята, бе? Ами, знаеш какво стана, човек? Тя сготвя едни кофтета и те паднаха на пода. И то няма, нали, нищо проблем в това, обаче котката ги изяде, разбираш ли? Проблемът е, че котката ги изяде и умря. Умряла? Как така, ако умряла? Умря котката, бе, човек, така умря котката, разбираш ли? Хубаво, умряла, що не вземеш друга котка? Нова котка ще взема, ама... тези панели може ли, извинявайте? Тези панели. Какви панели, бе? Къде си сега? В Артуаза съм избирам нови панели тук за хора, че старите вече са фърлили багажа, човек. Така ли? Я обърни. Стой малко, сега ще ти пусна на камерата. Тези светлите ги взимам. Аха, те слагат за един ден, без прах, без мазане, да. Взимай ги. Виж как знаеш. Добре. Значи одобряваш. Панелите, да. За тебе ще видим. Стига рева, яде кифтета ми рева. Ало, още ли си там? Сега и нова котка трябва да купувам. Тези панели. Тези.